Царевица и слънчоглед в полетата на Рали Рангелов. Красота, която заснехме на 2 юли в землището на село Разград, област Монтана. До пълна зрялост и жътва на двете култури има още време, но от сега се вижда, че се развиват отлично. Който разбира от това производство, няма да чака специална покана, а ще напръска на време с уникалния биостимулатор Амалгерол. Това е направил за поредна година Рали Рангелов, който е добавил схемата Fluor и Purshade. Ето какво каза той за тази комбинация. Намираме се в землището на село Разград, община Вълчи Дръм, област Монтана, на един масив с царевица. Царевицата първо, когато излезе и беше на четвърти, пети лист, тогава направихме едно пръскане с амалгерол, за да може да се стимулира и по-бързо да настъпи растеж на царевицата. След това, второто пръскане, тогава, когато царевицата е вече някъде около половин метър и от джегите се получава пак един стрес, тогава отново амалгерол, за да може царевицата да продължи да расте нормално и с бързи темпове. И най-важното, последното пръскане, което виждате и вие, направено преди една седмица. Тук са сложени продуктите, също амалгерол, 2 литра флуор. Това е един азотен тор, който стимулира растежа и няма биоред, царевицата не изгаря в 2 литра. И за да предпазиме царевицата от изгаряне и от вредните лъчи на слънцето, за да стоиш свежа, употребили сме продукта Purshade, който, както виждате, прави един филм на царевицата, не дава на слънчевите лъчи да изгарят и още повече водата, която има в растението, която я изпуска нощем, то сега не я изпуска всичката, то я върти в растението. Това е последното пръскане, което се прави на този стадий на развитие на царевицата и увеличава добива с, мога да ви кажа, 1-200 кг, 200-250 кг на декар само от последното пръскане. Така и така сме на тема пролетници. Ситуацията при слънчогледа в момента е добре, даже би казал доста добре. Там имаме, също използваме амалгерол, също съм го използвал 3 пъти. Когато пониква в стадии 2 двойки, също за да може да направи корен и да получи един маслено-зелен цвят. Както и при царевицата се получава един маслено-зелен цвят от амалгерола и в сравнение с съседите, които е, той, неговия растеж много бързо нараства. Второто пръскане, също с амалгерол, когато слънчогледа е вече на бутон, тогава амалгерол, тогава използваме и трет бор молибден, където има бор, който спомага за опрашването на слънчогледа, за да няма празни семки в питата. И третото, което съм използвал при слънчогледа, също е фулур. И слънчогледа и царевицата изглеждат много добре в този период на развитие и се надяваме да получим доста високи добиви.